Всичко се движи, нищо не се намира в покой. Всичко вибрира. Енергията и материята са само проявления на вибрации с различна честота. Дори в привидно много плътна материя, молекулите непрекъснато вибрират. Същото е и при светлината, топлината, мисълта, емоциите. Ей! Ела по-близо. Не чак толкова близо. Казвам се Славина, твой вид света на автомобилите от ново поколение. Предаването се казва The Showroom, а ти ще изпуснеш много, ако не останеш с мен. Ето защо. Нека да видим каква кола е избрал предаването за теб. Това са моите хора. Това е Gypsy, който е моята по-добра версия, а този тук дори не говори. Наричам го Стоп. Той обаче може да се телепортира навсякъде, затова ми е изключително важен в предаването. Стоп, отиди там. И там. И там. И там. Във всеки епизод на The Showroom, заедно с моите гости ще ви отвличаме. Да, но няма да завързваме ръцете ви, нито ще запушваме устата ви, нито ще закриваме очите ви. Напротив, ще имаме нужда да обострите своите сетива и да преживеете техния свят с автомобилите, които ние смятаме, че биха им подхождали. Здравейте, аз съм Михаил Билалов, актьор, баща и много други работи. Шоурум ми обещаха да ме запознаят с едно ново бижу на автомобилната индустрия. Признавам, че в моята кариера аз съм бил свидетел и съм карал най-малко коли и с голямо нетърпение чакам да видя какво е това бижу. Здравей, Мишо! Здравей! Аз съм Славина, хост на The Showroom. Приятно ми е, Славина. А това Пупи, кое е? Това е Gypsy. Здравей, Gypsy! Благодаря ти, че прие да бъдеш мой първи гост. Аз ти благодаря, много мило. Нека да видим каква кола е избрал предаването за теб. Изненада! Да избираме, така ли? Gypsy, на град къде се намери, момче? Тогава за мен остава другата ръка. Благодаря. Сега ще те помоля да вземеш Gypsy. Можеш да познаеш каква е колата. Не мога, трябва да ми даде жокер. Логото е във формата на тризъбец. Това е много известна кола, всички я знаят. И символизира бога Нептун, предполагам. Да? Да? Браво на теб! Да я кажа ли? Мазерати. Мазерати. Не просто автомобил, а истински начин на живот. Колко трябва на човек? Вау! Май ще бъде хубав ден, а? Заповядай да разгледаш твоята кола за деня. Я ми разкажи нещо за това бижу. Това е Мазерати, италиански бранд, който носи името на неговите създатели, братите Мазерати. А това е модел горещ вятър от пустинята Сахара. Предполагам, вече познавам модела Гибли, а това са моите бегли познания по разход. Мога ли да опитам? За мен ще бъде чест и удоволствие да подам този красив ключ на теб и да те поканя да погледнеш за красотата отвътре. Страхотно. Дай, айде да влезем. Добре дошъл. Забелязваш ли, че старт бутонът ти се намира от лявата страна? Да. Може да предположиш защо. Абсолютно не мога. Колите Мазерати са били в началото спортни и са участвали в много състезания. Едно от най-престижното обаче е Le Mans състезанието 24 часа. Когато се даде старта на състезанието, пилотите е трябвало да тичат, да скачат вътре в колата и по най-бързия начин да тръгнат и да спестят време. Те трябва да бъдат и спринтьори.
Точно така. Добре, къде да ти я върна колата? В Сент-Тропе или в Монако? За един ден до Монако го стигнеш, ще те чакам Тази ще точно стигне там. спокойно. Enjoy! Денят е твой! Благодаря ти. Ай. Тип си има планове за мен, затова ще изпратя Стоп да посрещне следващия ни гост. Ето кой е той. Аз съм Алекс Петканова. Майка, съпруга, блогър, инфлуенсър, въобще все готини неща. За мен е изключително удоволствие, че ще бъда гост в The Showroom. Здравей! Това ли ще кара нас? Мазерати? Да, бе! Наистина много ви благодаря, Showroom. Чудесен избор. Само, че май не съм много подходящо облечена, нали? Добре, какво да измисля сега? Имам план. Май прекалих! Така май по-добре. Я да видим сега. Здравей, Александра! Тази кола е твоя до края на деня. Ако имаш някакви затруднения, не се колебай да повикаш стоп. Стоп? Значи ти си стоп. Добре, в жабката има още един ритуал и още бележки за мен. Ще ти бъда благодарна, ако по време на твоето пътешествие споделяш впечатленията си от колата. Това поне е лесно. И без това колата е много яка. Има си шибидах и супер яко и широко задно огледало. Много ме кефи е този червения шеф. А тебе? Да, ти май нищо не говориш, не си от най-разговорчивите. За пръв път виждам такава опция да има в кола, за да можеш да си нагласиш педалите. Обичам вещите да ми служат и точно заради това тая опция супер много ми харесва, защото отговаря на размера и на вкуса ми за обув. Не е зле. Май е това. Май да тръгваме, а? Той пак изчезна някъде, не знам, не ми е ясна тази схема, но аз потеглям. Много приятно визиво. Сега ти ако ми влезеш надясно така по този начин, никога няма да излезеш от тази улица. Чудя се седалките, как се движат към кормилото, трябва да се приближи малко към мен. Ето го бе! Ей, гонак, кормилото се дръпа към вас. Ето, намери копчето за кормилото, идеално сме. То човек ме пусна, бе, хора, видяхте ли? Или съм станала по-неустоима, или е заради колата. Ай, сега ще пробваме тук да се мушна. Хоп! Той ме пусна! Правило за безопасно шофиране. Никога не бива да ползваш правото си на предимство, ако искаш да направиш ПТП-та. Най-хубавото в тая кола, че не чувам въобще какво се случва с мотора и навън. Ако някой те псува, той преди не го чувах, ама сега въобще не го чува. Има подгряване на седалките, между другото. Ето го. Оп, хай, лоу. Колко ли струва тази кола? Има 100 000. Дизайна, името. В смисъл, това също доста носи такава добавена стойност на продуктите. Не е задължително да имаш прекалено много средства, за да бъдеш фен на една марка. Що се отнася до тая марка, това е изключително практична, мощна марка, която подхожда на феновете на Мазерати в пълна степен. Идваме, хора! Бързаме явно, но ще ме изчакат. Път време няма. Много важен обяд имаме.
и да се изфукаме с новата си кола. Така трябва човек трябва да се фука с новите си неща. Нали? Алекс, откъде тая хубава кола? Ти кажи, моята откъде е? Приятно ми е. Приятно ми е. Тък му мислих, че съм сам в София с моето Мазерати. Гледам едно Мазерати минава покрай мене. Много са ни хубави. Заповядай. Мерси. Как си, Мишо? Орта бодала, казват. Не знам за тебе, аз огладнях много солидно. Аз като цял живот съм на лишение, какво да ти кажа? Абе, на лишение сега ти е паднало, виж. Какво е това? Сега ми е паднало да ям салата и риба на корем. Иначе пък уха е много вкусно. Леле, страхотно е. Но ми хареса Мазератито. Ти ли караш или те карат обикновено? Аз карам. Обичам да шофирам, така се чувствам много по-сигурна. И детето си вози аз. Колко е голямо? На 2 годинки прави. Момиче, момче? Момче. Така си го представя. Първото ми дете да е момче и така се случи. Спагетите са много хубави. Ти ядеш много, май. Достатъчно. Ма спортуваш ли нещо? 100 метра вита баница. Ти? 100 метра вита баница. Да, спортувам всеки ден. Почти всеки ден. Имам пътека вкъщи, тичам или с пилата с приятелки. Аз тренирам спагети. Кога изкара книжка? Изкарах книжка в времето, когато в България се караха Жигули и Трабанти. Не помниш коя година или не издаваш нарочно? Ами, да ти кажа коя година. Още не си била родена тогава, предполагам. Кой номер си? 9-4. О, вече съм имал книжка, да знаеш. Да. Когато взех книжка и понеже си взех и кормуването, и листовките, всичко от първи път, и тате обещава, че ще ми купи кола. И когато за пръв път видях моята първа кола, тя беше сива, хора, сива. И аз викам, тате, що сива кола, а на мен любимият цвят ми е оранжевото. И той, милия, трябваше да пребоядиса и тя беше оранжева кола с оранжеви джанти и всички ме разпознаваха, понеже аз съм от Благоевград и всички познаваха тази кола и тя до ден днешен е емблема. Аз съм много любопитен да видя какъв е първият модел на Мазерати от 1914 година. Това е годината, когато Мазерати създава първите си автомобили. Доколкото знам, те са били спортни на времето, значи спортни автомобили за 20 век. Началото на 20 век. Може да си представите за какво става въпрос. Абе хора, знаете ли, че тези спирачки ловят много добре? Това не знам дали говори... Това май говори зле за моите спирачки. Какво ти е най-важно на тебе в живота, Мишо? На мене ли? Да, приоритет. Кой ти е главният приоритет? Ами, като на всички, семейството, роднините, близките, приятелите, работата, здравето. На тебе? Ами на мен също. Семейството, кариерата е това да бъда професионалист в нещата, които правя. Ще се върнеш с това, което правиш? Много. Това съм си мечтала винаги да работя това, което правя сега. Дано всеки човек да е така. Много вкусно, благодаря. Добре беше. Много вкусно. Тук има едно много симпатично копченце, на което още не съм се доверила да го пробвам, обаче смятам, че излязохме на много подходящ участък и мисля да натисна ето това спорт. Да пуснем ние тук спорта, да видим как звучи. Добре. Сега загрях. По-добър да е това, ако знам. Ти разкажеш следващия. Ние нали тук спряхме? Къде е колата? Ние нали тук спряхме? А къде са автомобилите на скъпите ни гости, ще разберете на 18 февруари. Отново в нашия YouTube канал.